Днешния ден, когато Православната църква официално отбелязва паметта на светите Константин и Елена, малкият параклис край село Веселие се оживи отново от хора. По дълголетна традиция, всяка година на 21 май много вярващи местни жители и гости на селото идват тук, за да запалят свещичка и да се помолят за здраве и благоденствие. По повод празника, празничен водосвет отслужи местния свещеник отец Иван. И благослови достояние Твое, победи. Пожелах си здраве и много здраве за децата. И това е късмета. Вече Господ знае колко ще. Нека да ни пазят, да ни закрилят от всякакви беди. Бог да благослови всички хора, които са тук. И желая живота да бъде малко по-хубав, по-добър, по-спокоен и Бог да ни пази. Нека светите император Константин и майка му царица Елена да се застъпват за нас, грешните хора, да се молят за нас пред Бога, защото те са велики Божии угодници. Параклисът има над 150 годишна история, а построяването му се свързва с интересна легенда. Според нея тук е имало чешма, чиято вода била с чудодейна сила. Слепец минал случайно от тук и, измивайки очите си с водата, като по чудо прогледнал. В знак на признателност е издигнат и красивия параклис. Затова и днес от кладенецът, вкопан в средата на храма, побързаха да налеят от водата вярващите християни. На всички гости, жители на село Веселие, много здраве, много успехи, много щастие. Защо продължаваме? Защото ние сме наследили този празник и с организацията, която създаваме, искаме да го предадем на нашите деца и на нашите внуци да продължи во веки веков. И като особено тачен за хората от Веселие, разбира се, празникът не мина без разпънатите маси под вековните дървета, на които близки и приятели се срещнаха и си спомниха за годините, прекарани в едно от най-хубавите села в Странджа.